И здравейте, потребители на YouTube! Днес, 25.05.2014, започвам нова поредица на оцеляване. Сега в тази поредица ще снимам малко понякога с приятели. И ще качвам, нали, такива оцелявания само. Не за тази поредица. Вижте ми новия скин, не знаете откъде да го гледате. Ще отпред ли, ще отзад ли, кой ще е. И да започваме, за да съберем малко дърво. Всъщност, най-добре щеше да почна в сървър, но аз казах да почна на самостоятелна, пък който не стане. Защото, нали, там set home и такива прости, но мене не ме интересуват тези неща. Да съберем малко всички и дърво. Айде, за да станат 10, да откраднем тук малко. Ще се срути дърво, ама както не. О, да. И взеха. Сега да се умитаме. Опа. То. Извинявайте за сменяйте се. О, овце. Овце. Like me. Да. Умри специално ти. Сега бега, бе. Младец. С такова кората амбично. Ела тука. Обичам. Благородна. Тая овца е благородна. Хайде ми вълна. Специално ако някой ще участва с мен в поредиците, ще направя второ легло. И че ако някой... Такова село! Ако някой иска да снима с мен и да снимаме заедно, да каже. Ние ще снимаме. И може би ще живеем в това село. Току-що го намерих. Току-що започнах порода и съм окей. Село, ферми и няма умра от глад. Ето се казва късметието. Да видим сега кой има. Стискайте палци да е хубаво. Много яки неща има тук. 7 айрон, армор и хляб. И честа ще го взема за мен. Мога да се търгувам с селени, което е хубаво. Точно дава хубави неща. То също. То смече фокус. То е по-фокус. Това не е така. Не. Това е. Да видим как още да се поемна. Е тази. С тези неща. Още ли се взел? Да, чакам да кръсвам. Но съм мен. Само и пред мен имаме къща. Право идеално. Да спим тези книгични неща. Тук страх няма, какво ще направим чанти. Тук си ме крафтинг тело, няма правя крафтинг. Първото, което ще направя, аз ми 6, значи ще направя още джемс да стане голям. И така, тези съчки ще взема така и ще ги направя на огради, за да взема овца и да я стрига, нали, за вълна. И точно точно грех.
И така. Да отидем да се вземем някакво. И отивам. Там е най-хубаво място. Има си тъпна гора, идеално тук ще си живея. Ами сигурно като направя това за момент да видя колко са малко. 5 минути, добре. Значи така, обърка. И не ми стигнаха това. Ще се върна, когато направя. И така, тук съм. Направил го, сега отивам за... Не съм използвал гейма. Отивам за да примам C. Ми тапчете градините. Марш. Ма гледайте, бе. Ари, стига тъпка, ма! Я марш от тук, ма! Гледай да бас махалата! Аре, та няма. Тач махал. Сега. После ще взема и моркови, за да примаме прасете, да ги размножавам, да ги отивам. Която по-обсъщането последи. Да, следа. Воу. Лека плачка. Аре, виждаме. Ха-ха-ха. Сега отивам за ножици да се направя. С тези айрон, които намерих. О, какво правиш това? Ми даш хубава оферта, май. Ще позволя да живееш при мен. О, аз си хавих всичкото дърво. И сега няма как да направя. Мале. Сега какво ще правим YouTube? Айде, ще намерим начин. Ще отидем за дърво. Айде. Тук се натупа. Като стане 10 минути, го спирам. Значи. Така, бранко. И сега. Дай да го... Опа. Да го увеличим. Не, стой вътре. И сега ще е така. Като направя още това. И това беше от мен, поне за част първа. И довиждане, ще се видим скоро. Чао.